Здравейте, дечковци! Бременността и по-скоро майчинството е един много хубав период, в който периода на разходките в парковете. Така или иначе, до сега не съм имала други моменти в живота си, когато да не работя и да мога по цял ден да съм навън, което е страхотно да има такова време. Така или иначе, в момента и времето е много хубаво и много подходящо за разходки. Заформихме си един хубав режим с Ади. Сутрин тя става някъде към 9, тогава има хранене. Бодърства час и половина и по часовник, след като стане час и половина откакто се е събудила и се доспива, започва много смешно да си търка или да се опитва да си търка с двете ръчички ученцата и заспива до следващото хранене към 12. В 12, след като я накърмя, я слагам в количката и тръгваме навън. Времето все още е чудесно, топло и подходящо за разходки, така че от към 12 до към 5 сме навън. Тъй като ние живеем в единия край на Южния парк. Тръгваме на разходка в парка, от единия край правим цялата дължина чак до другия край на парка. Имам щастието там моята най-добра приятелка да има ателие, където мога да се скрия за малко, за да я накърмя, когато дойде време към 3 часа. И след това останалите 2 часа, 2 часа и половина до следващото ядене, пак през парка, обратно към вкъщи, то вече започва и да се стъмва по това време. Много добре ни се отразяват и на мен и на Ади разходките. Тя, ако не спи в количката, започва да си гледка навънка. Интересно е как минава под дърветата, как падат листата. Но в по-голямата част от времето, всъщност, тя си спи навън. Много добре и се отразява. А пък при мен, щом тя е добре и спи и не плаче, естествено, че и на мен ми е добре. Освен това, многото ходене помага и да се влезе обратно в норма. Така, има един ефект на стягане на части, които имат нужда от стягане. И така, вечер към 5:30 се прибираме уморени и двете в къщи. И ще продължаваме да използваме и последните топли дни да сме с този режим. Сега ще ви я покажа. Тя в момента... Ето я. Девойката. Колко добре и се отразява престоя навън. И аз така, някой да има кой да ме разхожда, да ме поклаща, ще спя нея ми. Много добре ще се чувствам. Маха за поздрав. Това е за сега от нашето есенно настроение и от нашата разходка. Чао!